Днес 26-ти заваля. Първия дъжд тук в... Къде сме, Нико? Метана. Кита, заваля първия дъжд. Обърни се да те гледаме. Обърни се, Нико. И не играеш на някаква игра ли, бе? Да. Браво. Ема, на Микасо. Де та ханиш, реши? Де ханиш, поте? Първия дъжд. 26 юли. Евангелис, благовестни ученики. Евангелис гръцки. Може да остане един ден така повече. Уха-ха, пак е лако дъжба ли бе така? Може да останеш утре тук пак? Дъжка. Нищо бе, ти като направиш неволя, ти пак е дъжба. Пак сме си тук. Мялък е едната рисунка, последната. Мукара! Супер дъжд! Много ми харесва. Ето го моренцето.